Здравейте, отново сте с мен и днес ще ви покажа две Monster High. Първата е Сара от страховито съчетание. Ето я. Ще ви прочета какво пише ето тук. Страховитите съчетания ме вдъхновиха да се облека като Торалей. Ето е кутията. Другата е Торалей. Ето я Сара. Това е нейният гребен, той е жълт. Като на всички от страховито съчетание. Ето е нейната чанта. Тя е с котка. Отваря се ето така. Постригала се като оригиналната Торалей и като нейния кичур. Поставката е също жълта. Ето и ги нейните обувки. На оригиналната Торалей са същите, но в черен цвят. Пак с оранжеви ивици тук. Това тук е колан, както се вижда. Ето я. Торалей. Това е Торалей от сервичорки, както на кутията на Франки. Я бяхте видели. Ето я. Ето го нейния пунш или нещо такова. В училището на Monster High в комплекта има такива. Но това е, че пак в такъв цвят лилаво. Ето го. Но това е черно. Ето. Тя е като прическата на Франки. И пак тук на нея това е черното и е тук. Ето го това като на Сара, който го видяхте. Ето го. Тази няма обици от този модел. Обувките й са с колан. Нещо такова е. Тя има само пунш в комплекта. По принцип Франки, Аби и Торалей от сервичорки нямат поставки, но аз съм взела от другите ми кукли. И това беше от мен. Довиждане!